Според Чуколов на предишните избори в Русе партията е имала над 14 000 гласа, като през октомври те ще ли да бъдат повече? Общо известен факт е, че повече 2/3 от българските избиратели не гласуват. Трябва така да направим, че политиците имат предвид, че тези хора да гласуват, тези хора да участват в политическия живот. Чуколов каза, че все още е рано да се мисли за листите с кандидатите за депутати. Според него много коментатори прибързано се опитвали да погребат Атака, но това нямало как да се случи. По думите му се задава отново управление на Бойко Борисов, като то щяло да бъде с предварително подготвената от Борисов коалиция между Националния фронт за спасение на България и ВМРО. Това показвало зад колисието в политическия живот в България. В Крайдуновския град Атака организира тази вечер протест срещу геноцида над православните християни, жители на Източна Украина.